Това е програмата, уважаеми зрители, с която ГЕРБ 2009 година, ще я покажа да я видите и вие, програмата е над 150 страници. Ще кажете защо се връщате сега на програма на Бойко Борисов. Бойко Борисов, нали, вече е в историята. Да, Бойко Борисов наистина вече има право да бъде в учебниците по история за трети клас. Той това си го позволи още миналата година, но от днес действително той може да бъде част от историята на България. История, която той написа още 2009 година с тази програма, която ви показах. Изключително мудно и тромаво четиво. Обемно, пак казвам, над 150 страници, почти като телефонен указател. Но в тази програма на правителството четеме лъжи, които при внимателен прочет бихме могли да ги прозреме още преди 3 години и половина, 2009 година. Ще започна с най-голямата лъжа, защото тя днес изкара на улиците хората на България. Цялата програма е разделена на отделни глави и в главата за подобряване на социалната сигурност на българските граждани и подобряване на инвестиционната среда в сферата на търсенето, проучването и добиването на подземни богатства и в енергоразпределителната система, четеме, че като резултати от управлението на ГЕРБ българските граждани ще имат осигурено по-качествено енергоснабдяване на достъпни и предсказуеми цени, съответствие между потребена, отчетена и платена енергия. Увеличен дял на свободно договорени количества електрическа енергия на вътрешния пазар до 30% до 2013 година. Днес сме 2013 година. 1/3 от енергийния пазар не е либерализиран. Също така, България да се превърне в регионален и единен европейски енергиен пазар. Център на този енергиен пазар на Балканите. Това е записано в програмата на правителството за европейско развитие на гражданите. Така че, когато говорим за програми, това ми е моята молба към вас, уважаеми зрители. Четете програмите, четете обещанията. Това е общественият договор, който всеки, който се е нагърбил по някакъв начин да се занимава с политика, подписва със своите граждани. И е нормално, когато се нарушат договорните клаузи, а тук има нарушение на договорните клаузи между гражданите на България и правителството на ГЕРБ още от 2010 година. Тук част от нещата, които ще ви прочита по-късно, са с падеж на изпълнение 2010 година. Тогава, като не бяха изпълнени тези обещания 2010 година, още тогава правителството на ГЕРБ трябваше да си помисли за оставка. Не трябваше кръвта по асфалта да бъде онова червено петно, което осветни като червен фенер пред Бойко Борисов, за да го откаже от властта. Властта и неговата програма беше опорочена 2 години и половина назад. Продължавам да чета още няколко важни неща, които наистина са лъжи, неизпълнени обещания, а тези, които са така записани, добре, че не се сбъднаха до край. Примерно, четеме какво смята за управлението, ефективното управление на публичната държавна собственост ГЕРБ. Има специална глава в нейната програма. И тази програма казва, че ефективното управление на публичната държавна собственост се изразява в 2 точки. Гарантиране на законосъобразност при концесиониране на публичната държавна собственост и прозрачна и икономически ефективна приватизация на държавните активи. Това са двете мерки, които ГЕРБ обещава и всъщност изпълнява. ГЕРБ нищо друго не направи по отношение на държавната собственост, освен концесиониране и приватизация. По отношение на приватизацията ГЕРБ казва и нещо друго. Привличане на инвестиции чрез приключване на процесите по приватизация. Тоест, те нямат вариант да привлекат други пари в държавната хазна, освен продажба на държавни активи. И изброяват приватизация на Булгартабак Холдинг, приемане на стратегия за приватизация на ВМЗ Сопот и последваща приватизация. Видяхме какво се случва с ВМЗ Сопот. 3. Приватизация на остатъчния ресурс за раздържавяване. Т.е. каквото е останало, опоскано и последният трафопос, ако подлежи на приватизация, трябва да се приватизира
И последното, раздържавяване на миноритарното държавно участие. Т.е. продажба на всички държавни акции и облигации. Това, което правителството на ГЕРБ направи миналата година и с продажбата на останалите 35% от ЕРП-тата.